Здравейте, ние сме Базила Радио Варна и днес ще ви покажа готовия проект на Renault GT Sport. Изолация на целия под. Багажника. И вратите, но те са затворени вече. Но и във вратите има изолация. Централната конзола също. Ако искате и за вашата кола такъв тип изолация, заповядайте при нас.